Новините днес ще видите. ЦИК определи председателят и секретарят на районната избирателна комисия, кои са те. Още нови специалности в Тракийски университет Стара Загора. Черпан завърши проекта по рекултивация на общинско депо за неопасни твърди битови отпадъци. Добър вечер, дами и господа. Това са новините днес на телевизия Загора. 109 точки съдържа септемврийската общинска сесия, която ще се проведе на 30 септември в Стара Загора. На нея съветниците трябва да изберат нов омбудсман на общината и нов почетен гражданин, да дарят два имота на митрополията и да направят поправки в две наредби. В дневния ред е приемане на декларация против затварянето на въглишните централи и мините и подкрепа за внедряване на иновативна технология за преобразуване на въглеродния диоксид. Вижте още. Демократична България ще подкрепи Анелия Димова за общински омбудсман, каза Димитър Чурбаджиев, общински съветник от коалицията. Те ще се доверят на класирането от временната комисия, според което на първо място е Анелия Димова, втора е Надежда Чакърова, трета Диана Искрева. Нашата информация, която имаме, е много по-обща. От това, което те са били на комисията, слушали са прекалено много, имали са време, имали са възможност да зададат въпроси. И щом колеги от различни групи са класирали по този начин кандидатите, нашата група най-вероятно ще се съобрази с... Помните ли кой е влизал в състава на комисията? Като хора, да, погледнах, защото имаше някакви, така да го кажем, някакво... То обществено зачин въпрос, нали? Имаше някакви публикации по тази тема. Погледнах колегите, които са били в комисията. Госпожа Иванка, господин Дарин Петков е бил председател на комисията, госпожа Иванка Михайлова, госпожа Нина Раднева, госпожа Искра Михайлова и още 7 човека са общо, Явор Гънчев, мисля, че имало и госпожа Петкова, мисля, че. 109 са точките в септемврийската сесия. Съветниците ще избират почетен гражданин между професор Иван Бошков, Силвия Томова и Десислава Стефанова. Изборът ще е таен. Дневният ред на сесията е декларация против затварянето на въглишните централи и мините и подкрепа за внедряване на иновативна технология за преобразуване на въглеродния диоксид. Демократична България няма да я подкрепят. Чисто юридически тази декларация няма никаква стойност. Бих казал, сега да не казвам грозна дума, популизъм, но това е заиграване с в момента преценията на хората, работещи в комплекса Марица Исток. Всяка сесия до края на нашия мандат да приемем по една такава декларация, това с нищо няма да промени също положението, тъй като ние не сме орган, от когото зависи. Това, което мога да кажа, самата декларация по същество, ако бъде подкрепена от останалите колеги, тя е несъстоятелна, така да го кажем. В нея става дума за плана за възстановяване. Плана за възстановяване, поне никой не го е виждал, дали да кажем, никой не го е виждал все още и не е внесен. В самата декларация става дума, че бил внесен. Това, което мога да кажа, че такава декларация... Тоест, чисто фактологично не отговаря. Да, не отговаря. Вътре наименуванията на самите дружества не са изписани правилно. Просто това е пък е, така да го кажем, обидно дори за Общинския съвет да приеме декларация в такъв вид. Общинския съвет трябва да одобри промени в транспортната схема, предложени от управителя на Общинското дружество, да удължи срока на договора на управителя на обредни дейности и да дари два общински имота на Старозагорската света митрополия. Второто заседание на районната избирателна комисия в Стара Загора определи крайния срок за подаване на заявление за регистриране на партийните листи и единна номерация на секциите. Комисията бе назначена с решение на Централната избирателна комисия от 24 септември, с което бе определен и нейният състав. Председател е Златина Йовчева от Има такъв народ. Съставът на РИК Стара Загора от 17 членове, включително председател, двама заместник-председатели и секретар. За председател, определен Златина Йовчева от Има такъв народ. Заместник-председателите на РИК Стара Загора са Теодора Крумова и Светла Карастоянова. Секретари Междуно Халит
Членове са Станка Хърсева, Атанас Милков, Кристиян Баджаков, Йордан Данев, Димо Димитров, Надя Ралчева, Нина Савова-Кършакова, Вилина Атанасова, Денчо Денев, Петя Александрова, Елица Сярова, Севинч Хамза и Снежана Тодорова. Районната избирателна комисия бе назначена от ЦИК, след като на проверените консултации за състава и на 19 септември представителите на парламентарно представените партии и коалиции от област Стара Загора не постигнаха консенсус относно номинациите за председател и за секретар на Рикс Стара Загора. Крайният срок за подаване на заявления за депутатските листи е 12 октомври, а за регистрация на инициативните комитети е 4 октомври. Очаква се решение на ЦИК за методиката за разпределение на местата в СИК, каза още председателят Златина Йовчева. От днес в ход е голямото национално онлайн гласуване за престижната награда Кмет на годината. Допитването ще продължи до 13 октомври на платформата Кмет на годината БГ. Гражданите ще оценяват работата на кметовете и екипите им за изминаващата година в 7 категории – кмет на годината, кмет на гражданите, Smart City, спорт и младежки инициативи, градска среда, туризъм и култура и зелена община. Традиционно в конкурса за всяка от категориите ще се гласува за малка община с население под 20 000 жители, за средна – между 20 и 50 000 жители и за голяма с население над 50 000 жители. Конкурсът «Кмет на годината» се организира за 9-та поредна година от портала на българските общини Кмета БГ. През годините Кмет на годината се превърна в събитие както за гражданите на България, така и за градоначалниците, оценявайки ползотворната работа и инициативите, които те провеждат на общинско ниво. Победителите, събрали най-много гласове, ще бъдат обявени на тържествена церемония на 15 октомври. Община Чирпан обяви успешното завършване на дейностите по проект «Закриване и рекултивация на общинско депо за неопасни твърди битови отпадъци». Вижте подробности по дейностите и сумата на проекта. Проектът «Закриване и рекултивация на общинско депо за неопасни и твърди битови отпадъци» се извърши по оперативна програма «Околна среда». Проектът, който общината реализира, е по процедура рекултивация на депа за закриване, предмет на процедура по нарушение правото на Европейския съюз по това дело от CE 145/14, като обща стойност на проекта е 2 979 761 лв. 48 стотинки, от които 2 532 792 лв. 26 стотинки са европейско финансиране и 446 964 лв. 22 стотинки е национално финансиране. Всъщност проект се финансира на 100%, нали, от Министерството на околната среда и водите, като общината, де факто, тук нямаме наше собствено участие в обща стойност на проекта. Сроковете за изпълнение на проекта, началната му дата беше 4 юни миналата година, 2020. Крайната му дата е 4 май 2022 година, до година. Като тук правя, нали, обосновката, не че го приключваме толкова рано проекта. Той си се движи в плановете си, но всички проекти по околна среда имат един 5-месечен период. След като ние си вкараме искане за окончателно плащане към МОСВ, те имат този срок да го разгледат, да го одобрят, да мине всякакви окончателни проверки и така нататък. Каква бе основната цел на проекта и какви дейности се извършиха? Целите, специфичните, които се постигат, е намаляване на негативното въздействие върху компонентите на околната среда. Тук говорим за почви, атмосферен въздух, повърхностни и подземни води, елиминиране на рискове, проистичащи от движение, разпространение на замърсявания в тялото на депото и извън него, намаляване на рисковете за човешкото здраве, постигане съответствието с вече нормативните изисквания на тая наредба 8 и подобряване, запазване и възстановяване на естествената околна среда. Индивидуалните индикатори по процедурата, които са, всъщност виждате, рекултивираната площ на депото е 3,93 хектара. Това е в момента реално тялото на депото след приключване на техническа рекултивация. Като в срок от 3 години след приключване на техническата рекултивация, община Чирпан със собствени средства ще извърши така наречената биологична рекултивация на депото, в която включва вече затревяване с подходящи тревни смески, дървесни храстови видове, както и грижите по поддръжката. Като тук искам да обърна внимание, че самата рекултивация на депата по принцип е в два етапа.
техническа и биологична рекултивация. Фирмата изпълнител, която е избрана, нали, по проекта, изпълнява и двете части. 3 години поетапно ще се изпълняват дейностите по биологичната рекултивация в размер на близо 90 000 лева, стана ясно още днес. Тракийски университет стартира прием по 2 нови специалности – информационни технологии и софтуерно инженерство. Вижте как може да кандидатствате и каква квалификация ще придобият желаещите. Тракийски университет Стара Загора от 28 септември стартира прием на кандидат студентски документи по 2 нови бакалавърски специалности – информационни технологии и софтуерно инженерство, след като Стопанският факултет получи положителна оценка на проекта за откриване на новото професионално направление – информатика и компютърни науки. Обучението по специалностите ще се осъществява от високо признати учени от България и чужбина. Модернизираните аудитории за обучението на студентите са от най-съвременен клас. Компетенциите на бакалаврите, завършващи специалността информационни технологии, са комбинация от знания, умения и способности, казват от Старозагорската алма-матер. Приемът на документи за кандидатстване в 2 нови специалности ще продължи от 28 септември до 8 октомври. Балообразуващите оценки за класирането са от кандидат студентски изпит по математика или ДЗИ по математика. Повече подробности за приема, обучението по новите специалности на сайта на Старозагорската алма-матер. Международният куклено-театрален фестивал Пиеро е спечелена битка, защото се състоя и осъществи сгъстен начин на съществуване в куклената общност. Думите са на Веселка Кунчева, председател на журито. Фестивалът започна в петък, 24 септември и продължава до 29 септември. След известни перипетии и откази от някои театрали заради ситуацията с COVID, Международният фестивал Пиеро е факт от петък, 24 септември. Програмата е наситена, журито високо професионално, а хората щастливи. Според режисьорката Веселка Кунчева, която оглави журито тази година, фестивалът протича по абсолютно оптимален начин. Красивото в специално този фестивал, че така погрижили се домакините Дарини и Таня, изобщо, разбира се, целият екип на театъра да ни събират на едни и същи места. В смисъл, че ние непрекъснато отиваме на събитие, което гледаме, след това се събираме и коментираме. И то става малко като излизане извън реалността. За мен това е много, много сгъстен начин на съществуване в нашето куклено изкуство. Фестивалът се състоя и това е най-голямата спечелена битка. Има класически текстове, които минаха. Има и абсолютно новаторски, нали, в опит на търсене, но това, което за сега ги обединява, нали, все пак вкарвам скобата, че не е минал целият фестивал, но това, което ги обединява, е честността, с която се изразяват авторите. Говоря за целите екипи, като актьори, режисьори, сценографи, нали, всичките хора, композитори, всички хора, които са зад тези спектакли, има една честност и една такава неистовост да достигнат собствения си максимум. И за мен това е изключително респектиращо. Как се е отразило, личи ли си по някакъв начин в спектаклите, как се е отразило това принудително, това принудителен застой заради COVID? Тази неистовост. Тази неистовост оттам ли идва? Мисля, че е резултат от това затваряне, което не го говорим само в реалния му смисъл, като да те затворят в стени. Говоря за това, че изкуството все още страда и ще страда. Не всички знаем, че все още сме на 50% и дай Боже да останем така, защото, нали, има слухове, че отново ще се върнат рестрикциите, но в края на краищата живеем в интересни времена, както казват китайците. Спектакълът, който трябва да спечели наградата Гран При. Преди всичко честен. За мен лично спектакълът трябва да наистина да изскочи от сърцето, да е едно изкрещяване, което искам да ви споделя. Няма значение какво. Въпросът е, че изкуството наистина не е просто работа, то е споделяне. Това е нашата мисия като творци. За мен това е най-важното. Тази вечер в рамките на Пиеро старозагорци могат да видят спектакълът «Прегаряне» с режисьор Веселка Кунчева. Къща-музей Гео Милев празнува 68 години от създаването си. Музеят в къщата, където е израснал великият поет Гео Милев, Стара Загора, е открит през 1953 година.
Емблематичната за Стара Загора къща-музей Гео Милев празнува днес 68 години от създаването си. Годишнината бе отбелязана с представянето на книгата с поезия на Димитър Пенчев «Повярвах, повървях». Стиховите са лирични изповеди за светоусещането на автора, за преживяванията му, за любовните му очаквания и настроения. Книгата ще бъде представена от поета Румен Денев. Музеят в къщата, където е израснал великият поет Гео Милев Стара Загора, е открит през 1953 година. Родителите и роднините на Георги Касабов, както е истинското име на твореца, правят първото дарение на новоизградения музей – редица ръкописи, писма, рисунки на Гео Милев, както и голяма част от личната му библиотека – книги и списания на няколко езика. В двора на музея се намира дъбът на Гео Милев – вековно дърво, обявено за природна забележителност, засадено от самия Гео. И накрая през уикенда Стара Загора беше домакин на държавно първенство по спортна стрелба с малокалибрен пистолет. В надпреварата участваха близо 100 състезатели от 15 клуба. Вижте как се класираха. Шампионка при жените с резултат 592 точки стана сребърната медалистка от Олимпийските игри в Токио Антоанета Костадинова от отбора на Светкавица. Втора с резултат 580 точки се нареди и нейната съотборничка Мирослава Минчева. Бронзова медалистка с резултат от 574 точки стана Ирина Танова от АПА Спорт. Призерите бяха наградени от заместник кмета на общината Красимира Чахова. Тя връча на Антоанета Костадинова специална реплика на плоча на първи олимпиец Аврелий Фронтон и трите тома на книгата «Шампионите разказват» с пожелание за успешно представяне на финала за Световната купа във Вроцлав в началото на месец ноември. Два бронзови медала при момичетата и девойките завоюваха състезателите от Августа, Мария Танасова и Невена Иванова. Това са новините днес. Повече информация на сайта ни. zagoranews.bg. Приятна вечер!